В хода на почивка и така си бях смактал отпуската, нали, 2 дена преди да тръгна на почивка и после като се прибера да имам по 2 дена, четвъртък и петък и да ми се вържат и събота и неделя. Що, какво стана? Пропадна ли почивката? Пропадна. Защото близо 1000 лева ремонт на колата, на моите семестриални такси, облекла, учебници и така нататък, още над 1000 лева и това. Нали знаете, че има една тенденция само свят хората взимат отпуските да се починат, само в България да взимаш отпуската да ти седе мамата от работа. Нямам нещо определено да трябва да върша. Значи, аз в принцип можех да мина и без отпуска, щях да си оформя точно за когато ми изключи някаква работа. Ама моята и писна последните години все на рождения ми ден съм на работа и каза, вика, не ме интересува, за рождения ти ден си отпуска. Точно така, моето момче. Ще слушаш жената, защото иначе ще ти белее главата. Аз какво да направя, че така се случиш? Едната година бях още на хляба, уж да свърша рано, такова той буса му гръмна радиатора, отидохме да сменяме радиатор с майстората, горе-долу към 8 часа вечерта си тръгнах там. На другата година возех безалкохолни, то напрежение е лятото, няма хора, не искаха ама пуснат почивка. Уж до 3 часа щех да съм на работа, аз бях до 7 и пак прибит, почти нищо не правих. На следващата година рождения ден си го правих на